Първо искаме да благодарим на госпожа Недева за това, че се отзова на нашето предложение за среща. И наистина това беше първата среща между Национална конфедерация на тютюнопроизводителите и фирма, която е доста от големите фактори на българския пазар. Нека да отбележим, че тази фирма има закупени през 2015 година, от реколта 2014 година, около 4000 тона тютюн. Това са за сортовете Бърлей, Вирджиния и Кабакулак. Като тук получихме уверението, че за следващата година госпожа Недева в лицето на Булгартабак Първомай запазват намеренията си да закупят долу-горе същите количества и за реколта 2015 година. Ние специално ще бъдем доволни и ще се радваме много, ако има още такива фирми на пазара, които така открито да застанат и да направят своите заявки или поне своите намерения. Това е, което мога да кажа за госпожа Недева. Виждате тук, това е едно предприятие, което беше държавно предприятие, след приватизация вече е в частни ръце, но предприятието не се закри, а напротив се развива и то в доста положителна посока. Откриват се нови пазари за това предприятие, което е една радостна вест за тютюнопроизводителите в Република България. И нека така да продължаваме напред, заедно с фирмите, да развиваме бранша, а не да го закриваме.